Добре, това е съвети за вас. Първи епизод. Да, днес ще ви покажа как да си сложите Facebook. Да, във Facebook. Добре, не ми пиши. Знам, че ме чуваш. Значи, ще ви покажа как да си сложите във Facebook нещо като... Да, тема. Ето, тук. Значи са... Тук пишете ето така. Фейсбук и теглите от това второто. Фейсбук Team галери. Да, аз съм го изтеглил. След което ще отворя нов раздел и ви дава и тук, ето от тук си избирате да, ето така, добре. За малко ще паузирам клипа. Добре, отново съм тук. Отворях го ето. След това натискате Explorer и ето тук си избирате всякакви теми. Аз съм сложил тази и още една. Тук има и за момчета, и за момичета теми, всякакви общо взето. Ето, разгледайте. Да, общо взето. Добре, това не трябваше. Да, това е грозна гледка. И така, значи... И това са. Има и още, може би, ето и тази съм сложил. Но от ето тук InStyled виждате кои сте сложили. И на Facebook ви става такава темата. Аз съм сложил ето тези двете. Да, и общо взето съм много доволен. И да, ако има интерес тази поредица, ще направя и други епизоди. И до следващият път, освен. И да. Чао! Здравейте! От мен днес ще снимам отново съвети за вас. Епизод 2. Как да сменим темата на Google. Сега, нали, влизаме в Google. Не знам дали... Не, аз съм си я сменил. И сваляме преди това обаче Stylish. Тук пишем Web Store. Web Store, Chrome Web Store. Да, аз пиша само Web Store. И натискаме тук. И да, след това и тук пишеме Stylish. А тук го обърках къде, ама да. Ето, така се пише. Изтегляте го, нали, тук разрешавате. Аз съм го изтеглил предварително. След което влизате в Google. След като сте го изтеглили, това го махаме. Сме в Google. И натискаме ето тук Stylish и Find More Styles for this site. И ви търси за този сайт теми. И се инсталирате. Разглеждате, инсталирате, да. И това ще ви е темата на Google. Аз снимам се към тази студио също, да кажа. Тук има иначе много хубави теми. Аз ето на коя страница? 19-та може би, или 18-та намерих една, която ми допадна. И сега ще ви я покажа. Иначе ви, ако ви харесва някоя от тези, които минах, може, например, искате, сега ще ви покажа. При мен майче няма да станете. Ето на 18-та страница. Натискате ето я. И натискате ето тук на името. И тук натискате Installed. При мен пише, че е инсталирано, но не е. Например, затова ще пробвам с друга. Например, най-обикновена от първия. Да, от първа страница. Даже ето. Натискате ето, нали, името. Install with Stylish. Окей. И чакаме. Сега искате... Да, тук съм сложил и така тема. Google, добре. Ето, това, например, работи, ето. Тази тема работи. Инсталирана и работи. Тази на булича не знам защо не работи.
И ето. Или тук спишете. Аз просто така ще пиша. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако съм ви бил полезен, дайте лайк. И да. И до скоро.